Моника! Здравей, Николета! Какво правиш? На първи ми място. Нещо, Бая, обаче ми се вижда, че се разхубавила. Да, разбира се, защото всичко, което се докосне до теб, Николета, става красиво. Виж как знаеш, миличка, така да. Е. Всеки, който се докосне до мен, става неземно красив. Да, само внимавай да не те измести. Здравейте, аз съм Моника, а вие гледате Папатаци, дигитален резерват за смешни клипове. Ето какво няма да видите днес. Ма просто не ми взимаш репликите. Ама не ревнувай! Ама айде! Днес в епизода няма да видите плаж, море, свиня. Нито тъп екзекутор на бира. Нито ерекция на несъществуващо животно. Вместо това ще ви покажем умен и красив съсед държи на личното си пространство. Домино с щайги. И един млад рапър. Носа, но имам какво да кажа. Който има какво и да покаже. Така, протягаш, да се излагаш, искаш да вземеш, без да даваш, ще го продаваш. Останете с нас, за да разберете как Мис Тигрова бори депресията си. Между другото, миличка, ти как бориш депресията? Миличка, аз не изпадам в депресия. Всичко ми е наред. О, само така, Николета, депресирай жените още повече. Знаеш! Уважаеми зрители, любимката на интернет Мис Тигрова изпадна в депресия. Ох, пак ли тази? Да, не мога да преценя дали това е добра или лоша новина. По-добре вижте сами. Мис Тигрова е един реалити проект на майката Земя, който се развива необичайно. Ето какво сподели Тигрова с многобройните си фенове. Откакто си сложих цици, нямам никакво настроение за нищо. Не се радвам на чалгата в колата, вкъщи не се забавлявам, не си правя клипове. Под не си правя клипове, тя има предвид, че не танцува и не философства. Това, дето си събира прането, тя не го брои за истинско видео. След това откровение, тя все пак направи някои опити. Гледаш, бе. Тигрова, минимум 30 000 души ти гледат видеята в интернет, но теб те смущава един съсед. Ебо, в крайна сметка се оказа, че на нея явно и трябва мъж. Ама истински, не като този. И Тигрова си направи сайт, в който си търси мъж, а кандидатите трябва да отговарят на бая дълги и много наброй въпросници. Благодаря за големия интерес към проекта Тигрова търси мъж. Пак заповядай. Значи ще ви напиша всички възможни отговори от тестовете в сайта. Не дей бе, някой ще препише верните отговори и ще те измами. Просто имайте търпение, защото вече имам доста писма. И доста работа. Както виждате, работата е сериозна, момичето не се шегува, наистина си го търси. Мъжа на мечтите, нейните. Да ви върна отговори и ще продължим към следващата стъпка. И ще може ли да качваш на видео интервютата ти с одобрените кандидати? Моля те! Всички ще чакаме с нетърпение видео от срещите на Мис Тигрова с кандидати за неен мъж. Без мен, миличка. Няма кой да се занимава с тази. Така ли? Да, единственото нетърпение, което изпитвам, е да си тръгнеш от студиото ми веднага. Вече не мога да те понасям. Добре, това беше всичко от мен и Папатаци. Ще се върна след седмица като махмурлук на Слънчев бряг. Ти имала ли си махмурлук? Чао! Е, това ми я изгоних. Я не преигравай. Изчезвай! Чух, че ще ходиш на едно музикално турне. Не ме имитирай. И какво? Да, ще ходя. Е, няма ли ме вземеш с теб? Луда ли си? Да ме излагаш? Е, нали ми обеща да ме срещнеш с Криско? Оф, Моника... Айде да ще танцувам на Гери Никол. Луда ли си? Не мога да се излагам. Не мога да се излагам с аз теб. Аз съм родена за там.